Пловдив – древен и вечен, но с все по-модерен облик и съвременен начин на живот. Град на богата култура, иновации и възможности за бизнес и личностно развитие. Тук миналото среща бъдещето в архитектурата, историята и духа на това специално място. Изберете своя нов дом в един от най-бързо развиващите се градове в България. Място, където качествената градска среда се среща с инвестиционния потенциал. Днес Пловдив привлича със своите изискани нови жилищни проекти с модерна визия, функционален дизайн и благоприятни условия на обитаване. Stonehard Premier by Luximo предлага селекция от специално подбрани проекти ново строителство от доказани строително-инвестиционни компании с висока репутация в хубавите райони на Пловдив и съседните населени места. Предлагаме разнообразие от имоти както в завършени нови сгради и комплекси, така и в строящи се в момента проекти с високо качество и инвестиционна стойност. Работим с оферти директно от инвеститора, без такси и комисионни, но с нашето професионално съдействие за купувача на всяка една стъпка от процеса. От огледа на подходящи имоти и проекти, през договарянето на условия и цена, юридическа проверка на документите, до съпровождане на нотариалната сделка и придобиване на собствеността. Възможност за покупка с ипотечен кредит от български банки при цялостното съдействие за получаване на най-добра оферта от нашия кредитен консултант Суперкредит, част от Luximo Group. Пълно съдействие за завършване и обзавеждане на вашия нов имот от нашата свързана компания Комплето Интериори. Независимо дали търсите жилищен имот за лично ползване или с цел инвестиция, ние разполагаме с богато разнообразие от оферти и дългогодишен професионален опит на пазара в Пловдив и селищата наоколо. Открийте с нас своя нов дом в града под тепетата и се насладете на комфортен и пълноценен начин на живот в стойностни сгради и комплекси от водещите инвеститори в региона, внимателно подбрани от експертите на Luximo Group. Вижте нашите оферти на сайта stonehardpremier.bg или последвайте линка.